Здравейте, Шики, и добре дошли в едно ново видео, в което също ние се намираме в Алфа Склад. Като цяло, пратих кандидатура, тъй като имаше отворени кандидатури. Разбира се, нали, чаках известно време, може би 2 дена, чаках 3. След което Fox ми писа, че съм приет, след което ми писаха вече и на стрим, се свързаха с мен админите, да кажем, на Алфа Склад. В момента сме на версия 1.12 pre-5, така че AK Snapshot, и това означава, че ще имам някакви лаг спайкове от време на време, но все пак се намираме в Alpha Squad. Да, знаете, че търсах SMP сервер, стои мисля, че този е най-сериозният SMP сервер, затова дадох тук, нали, влязох в сервера, смисъл по-точно пробва се да вляза, влязох, което е ОК. И да. Сега ще покажем местенцето, чай само да рендърни още малко повече ченкоя. Мисля, че вече май падна FPS-а по 60, да, падна много ясно. Да, вижте колко хубаво местенце, все още няма опитване за тази версия. И някъде да ви покажа нещо по-добро, но вижте какво става. Също ето от там снимах една снимка, която ще видите сега. Мисля, че се получи доста готино. Те не мислят, че ще се получи готино местенце тук да направя нещо за някакъв билд, тъй като, както знаете, аз съм доста добър в билда, който е такъв under билд. Реално тук мога да се направя нещо наистина вътре в планината, както и мога да сложа примерно един мост ето на там, да направя нещо отново вътре в планината. Както знаете, в това ме бива. Но така, наистина, нека се върнем отново чечерчиченка. Те е, да не се върне и FPS-а. Когато излезе Optifine, наистина ще почвам, може би ще играя на лосъче, когато излезе Optifine. Очаквайте тук доста стримове. Даже днес ще стримвам, клипът ще бъде качен утре, така че всъщност все пак да кажа на тези, които гледате и които не са дивали на стримовете, елайте на стримовете, ще се забавляваме. Ще поиграем малко в Алфата, после може да поиграем малко в Кюбкрафта, Егуарс. Абе, ще има пълна програма. За интрото на Алфа Склад, искате ли да го слагам или не е нужно? По принцип мисля да не слагам никакво интро, дори като играе SMP. Сега съм в зелен отбор, смисъл това е моят отбор, няма никой друг такъв цвят, така че може би ще играя сам. Поне най-вероятно така се за сега е намислено, но пак дали ще играя сам, не се знае. В момента събирам дърво, за да мога да правя някакви първоначални постройки, които смисъл поне една къщичка, да кажем. След това ще ходя да търся вече евентуално паяци, защото едва ли ще намира овце, за да се направи легло. Може би от паяците, нали, от самия стринг, може би би трябвало да знаете как става това. Тъй като има нещо по-интересно, или по-точно като изсека тези дървета тук, защото аз имам малко материаля, като изсека тези дървета тук, между тим 16, имах 32, на 32 картофа имах, от пич, който е Порето нещо такова. Но аз съм оставил табелки, това имам и табелки, защото му оставя табелка, че съм си взел храна. Когато се попълва възможност да е стъща, му я върна. Питал съм Еви Лайн, той каза да му оставя табелка, да го предупредя. Ако той гледа клипа, искам да ти кажа, все пак извинявай, ако това ти е прекъснало нещо, но просто някаква храна и ще да умра от храна. Да, окей, ще щупя тези дървета и ще се върнем, когато са щупени, и ще видим какво да направим, някаква колюбка или нещо. И да, до тогава. Окей, промяна в плана. Тъй като стана вечер, мисля да се скрия под земята, да покопам малко, така, тъй като сетих, че нямам и никакви руди, освен кол, където съм събирал от самите къде си? Охо, скелет. Крипър. Майко. Така. Не лаги. Добре. Окей, скрим се тука. Така. Сега ще лизам на копая надолу, тъй като в момента сме на 91 ниво. Значи трябва да се надолу да копаем. И мисля да покопая малко, тъй като покопая
точно да мога да взема малко айран да се направя поне един армор. Замисля се, че по принцип така правя, този път иска да направя обратната техника, но май няма да стане обратната техника. И явно ще купаем. Така че като намерим нещо интересно, ще се върнем. Ми да кажем, че сме намерили нещо, което всъщност е кол. Но не знаете, че от начало кола ви е доста полезен. По принцип винаги е полезен кола, тъй като след това почваме да го пренебрегваме, че не ни трябва. И след време казваме, о, защо не обирах кола. Та, добре. Нека се върнем този кол. Но в момента сме на кое ниво? 71 ниво. Доста, наистина, самият мап е някакси такъв целият в планини. Който мен също сме радва, защото нали така мога да стоя моя си начин. И... да. Главното дърво, което ще стоя, ще бъде спрус. По принцип това ми е и любимото дърво. Това също е един плюс за мене, че с любимото си дърво ще стоя. Нека да направим пътечки само. И... да. Ще продължа, ако намеря пак нещо интересно, ще се върна. По принцип, доколкото аз съм запознат с тия работи, знам, че на около 20-то ниво трябва да има пещера. Поне 20-то или около 20, между 20, защото варира между 15-то и 30-то. Чуваме паяци, което означава, че наистина може би това е така. Паяци някъде след там. Да не е спаунер, защото така ще събира паяжна за вълна. Нека усилим звука. Много сме близо до това паяк. Тук някъде е. Може да е над нас всъщност. С един блок. Окей. Чуваме го, но... паяц, yes. Това много ме радва, защото, както казах преди малко, е това, точно даже това е още по-хубаво, защото няма да ги убивам. Аз само ще сложа. Добре, много добре. Това стане идеално. Получи се идеално. Да, окей. Ние! Добре, окей. Нямам броня, имам poison. Z12, което е 3 вълна точно за едно легло. Нека си регенем. Не мога приближа чайте. Добре, нощ е, което не е окей. Така, ми регенваме и отиваме да видим какво ще направим. Така, имаме точно 3 вълна. Мисля да разпървам това място, защото по принцип това място ще е хубаво. О, как се бъгна, вижте, не знам дали видяхте, ще сложа снимка. По принцип това място е хубаво. Оп, не така. Така. Така има нещо, което не ми харесва. Ще сложим ето като един торч. Добре, събираме малко. В принцип в момента се надявам да намира малко айран, но никъде ме не вече звукът, мисля, че е малко по-силен нормално. Все пак намерихме паяците, друго не ни трябва толкова много. Между в момента супер рано станете, никой няма в събърна, мисля, че не че има по-късно, надявам се да има. Така. Не знам какво ще стане. По принцип, не чакам да намеря точно, мисля, че ще бъде или махори трайрана. Мисля, че ще бъде само спаунер на спайдери, а не по кейв спайдери. Но да ви кажа честно, на това съм доволен. Тъй като все пак, както казах, най-малко това, че пажене по около спаунера ми помогна. Което е по-добрата част, бих казал аз. Окей. Не мога да ги взема, нямам място никакво в мен. Нямам и какво да го изразходвам. Това място.
На сол няма къде да се свърля, по принцип. Това е за ядене, това е за ядене, всичко за ядене като цяло. Това, разбира се, беше събрано. Добре, що ми мога като го ударя, бе, човек. Добре, това не е проблем. Така. Тук има айран. Окей. Та, както каза, да. Принципно, в момента няма смисъл да гледате това, което правиш, защото в момента събирам само ресурсите тук. Ако намеря диаманти или нещо по-интересно, ще се върнем след секунди за вас. Добре, това е интересно. Намерих точно тези кръгове, които всеки принципно е намирал. Поне така мисля. Които има айран по тях. И чух вещица преди малко. Което е много странно и страшно, защото вещите не искаме в момента да ни правят нищо. Направих малко повече торчове, след малко трябва да се направи и кирка. Но мисля да не се прави отново каменна, направо да се и направи железна. Така. Едно, две, три. Така. Бъде три. Така. Никол се чим също тук насам. Има някакви работи. Тук да запушиме. Чуваме някакви зомбита. Това всичко не води на добре. Охо, е това вече води на добре. Чай само. О, айран, добре. Това и ним тага ще ми потреба доста. Това чуете не бих ги отказал. Това с кое? С това. Така, добре. Ами вече имаме айран между живото, даже доста. Ще мога да направя няколко работи. Така. Та. Три айран. Така, сега. Добре. Фърляме дюрита. И от тук фърляме тия семена, защото няма ни трябва. Не са толкова спешни за сега. Така. Окей. Къде да фърлям? Няма какво да фърлям всъщност. Добре, нека фърлям това. За печката поне. Тъй като печката му не потрябва и после. Добре, вече сме малко по-екипирани от друг път и тук намираме силно равин. Да, това е равин, който ни е от най-хубавите, защото няма лава. Но да кажем, че пак е добре да има някакъв равин. Този равин е... да, самия от самите... Колко букса е? Три. Може да скоча без проблем. Но не иска да рискувам. Така. Добре, ако скоча тук долу. Какво ли ще ми очаква? Нещо хубаво и нещо лошо. Фак. Добре. Нещо хубаво. Много малък такова има. Давай още едно ще се дигна нагоре. И това ще го щупя. Ела бе. Знам, че мога да се кача спокойно. Не си мисля, че съм тъп. Окей, пумпкин, който... Така. Ним так още бе, един. Добре. С какво заместя? Добре, с кълбълстон мура, да кажем. Нека да напълня само тези стъкове и да го замеся с кръвостон. И точно ти ще взема за малко, само да си ги сложа и тук, ги големим и тях още малко и... Много съм прост, добре. Мисля, че не може да се стъкват, защото в някой работи, някъде не може да се стъква. Добре, не ще. Да ще не може да играе Minecraft, fuck you. Окей, та. Това ще е интересно, но не искам да чувам в момента. Добре, аз мисля, че просто ще обирайте този айран тук. И би трябвало вънка да е ден. Така че мисля да се връщам в базата си. И като отидем там, вече имам някакво дърво, ще направя честове и ще започнем да правим колипката си. Така че, до след малко. Да. Много удобно. Добре. Сега отново ме чака дълъг път.
така че мисля това да бъде за клипа. Надявам се клипа да ви харесва, ако е така, не забравяйте, че му да харесате клипа, да коментирате, да искате още такива парички. Също така, не забравяйте, че му да коментирате, искате ли, както в момента, режа някакви части или направо да го оставя буквално без да режа, а да видите самото подучение как става. И като цяло това е, това сега ще ходя с тръса айтемите. Луната отново, като гледам май, да не остава ден, защото да става ден, окей, радвам се. Така че сега имам дълъг път наистина. Тук сме на блока 162. Там сме на 1200 и зета ни е много по... зета ни е там около 60, мисля. Така че сега ще се играе доста да наистина да се намира айтемите. Но добре, това е всичко за клипа. Довиждане и до следващото видео.